Ядрената експлозия е експлозия, придружена от интензивно излъчване на светлина и топлина, вълна на налягане със смазваща сила и широко освобождаване на радиоактивни материали, които могат да замърсят въздуха, водата и земната повърхност на стотици километри наоколо, както и на десетки хиляди за години. Всичко звучи като история на ужасите, но не е толкова просто. Днес страхът от ядрена заплаха съществувала по време на студената война, не е намаляла и до днес, а може дори и да се е увеличила. Цели 9 държави притежават ядрени оръжия в света. Но има една малка заплаха. Някой от тях да не попадне в ръцете на терористите. Днес в това видео, приятели, ще споделя с вас лайфхакове, или пък по-точно как можем да оцелеем при евентуална ядрена атака. Ако искате още подобни видеа, то не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Нека да започнем. Ако се страхувате от ядрена атака и плюс това живеете в голям град, то трябва да изчислите точно на колко време се намирате от най-близкото бомбоубежище. Информация, също и точните локации на всички бомбоубежища в България са в интернет, приятели. Най-добре е да разгледате по-близо техните сгради наблизо, така че в случай на реална заплаха да не се объркате и незабавно да разработите план за действие. Разбира се, най-доброто място за скриване са мазите. Добрата новина е, че животът на най-опасните ядрени частици след аварията са само няколко дни. Това означава, че оставането до 3 дни на закрито може значително да намалее риска от поглъщане на опасна доза, даже и смъртоносна. Въпреки че някои съвременни експерти казват, че с настоящата военна техника нито едно бомбоубежище няма да спаси хората. Подгответе дома си. Разбира се, дървените къщи изобщо не са най-добрите скривалища, но може да ги подобрите. Необходимо е да се запълнят всички пукнатини с импровизирани материали. Може, например, да поставите чаршаф на всички ваши прозорци, а също така може да поставите и шперплат на вашата входна врата. Това е по-добре от нищо. Запасете се с нетрайни консерви, зърнени храни, тестени изделия и така нататък. И задължително дръжте йод под ръката си. Въпреки факта, че в Русия непрекъснато говорят за крах на армията, системата за ранно предупреждение и самата защита работят перфектно, хората веднага ще чуят, когато има реална заплаха. Сирените по градовете действително работят. Те не са просто безсмислени декорации, а работещи устройства. Населението ще бъде информирано дали това е ядрена атака или просто заплаха. Така че ви съветвам в този момент да пуснете местните медии или радиото, за да разберете какво се случва изобщо. Също най-вероятно местните власти биха ви съобщили какво да правите, къде да бягате и къде да се криете. Между другото, полезно е да слушате не само за да избегнете смъртта от ядрен удар, понякога хората пренебрегват съобщенията и предупрежденията за евакуация в по-обикновени ситуации, пожари, срутване на сгради или просто тест на системата. Всеки, който е в радиус от 800 метра от източника на взрива, умира с вероятност до 90%. А хората, които са на разстояние от 3200 метра, умират с вероятност до 50%. Радиацията се разпространява много бързо. Ако сте на десетина километра от мястото на експлозията, имате няколко минути, за да намерите подслон, така че бягайте. Опитайте се да не гледате в района на източниците на експлозията. Рискувате да ослепеете. Препоръчително е да не затваряте устата си, тъй като звуците, придружаващи ядреният взрив, могат да спукат вашите тъпънчета. Ако сте на 10 км от мястото на ядрената атака, основната ви грижа е да се пазите от дъжда, от радиоактивни отпадъци, който може да продължи даже и седмици. Дори ако живеете на 100-150 км от експлозията, вие трябва да разберете на къде се насочва този поток.
Вероятно все пак ще трябва да потърсите подслон под земята. Най-вероятните цели за ядрена атака са правителствените сгради, военни бази, големи търговски обекти, електроцентрали и пристанища. Ако имате късмет и получите текстово съобщение за предстоящ удар, най-добре е да се отдалечите от подобни места. Опитайте се да избягате всички магистрали, също и всички главни пътища, тъй като там ще са фокусирани всички превозни средства и масово хората. Имайте в предвид, че под дрехите и кожата ви ще са останали радиоактивни отпадъци, така че се измийте, ако това е възможно. Препоръчително е да увиете дрехите в найлонов плик и да ги поставите възможно най-далеч от хора и животни. Ако имате възможност да вземете душ, не използвайте никакви кърпи. Използвайте колкото се може повече сапун и шампуан. Радиацията ще започне да прониква в подземните води. Между другото, именно по тази причина човек поглъща много голяма доза радиация, защото, както знаете, живата тъкан е от 60 до 70% вода. Следователно, потокът от частици, ионизиращо лечение, прониквайки в тялото, взаимодейства предимно с вода, който води до нейното радиационно увреждане. Този процес се нарича радиолиза. В много светапокалиптични филми виждаме герои, които нахлуват в хранителните магазини. Ако наблизо има магазин за хранителни стоки или супермаркет, тогава не бързайте да вземете храна от него. Продуктите като водата ще бъдат изложени на радиация, така че определено не се струва да ги вземате. Ядрената атака е много трудна за предвиждане, така че е хубаво да имате храна в дома си. Между другото, изкушението да приберете в джоба си нехранителни стоки не е по-малко опасна. Най-добрият вариант е да съхранявате своята храна в мазата. Оцеляването при ядрена експлозия също така зависи с какви дрехи сте. Това е все едно, ако по време на ядреният взрив сте на открито място. Плътното светло-памучно облекло предпазва най-добре от светлино излъчване. Тестовете показват, че светлата памучна тъкан изгаря много по-бавно от тъмната или по-точно черната. Дънките и дънковото яки са доста подходящи. Вълнената тъкан предпазва много по-добре от топлината на светлиното излъчване. Зимните дрехи са дебели и малко топлопроводими. Най-лошото от всичко са леките тъмни синтетични дрехи, тъй като при светлиното излъчване те или ще изгорят, или биха се стопили, причинявайки тежки и много болезни изгаряния. Така че в периода, когато вероятността от ядрена война се увеличава, е по-добре да смените гардероба си. Дрехите трябва да бъдат избрани така, че да остане възможно най-малко незатворени части на тялото. Тогава вероятността да получите рани и изгаряния е много висока. През лятото може да е много неудобно и горещо, но не бихте искали да получите сериозни изгаряния, нали така? Препоръчително е да носите противогаз със себе си. Това даже е написано в съвременните препоръки. Така че когато излизате от дома си, не забравяйте противогаза да е винаги с вас. Внезапността на ядрена експлозия практически елиминира вероятността да имате под ръка противогази, респиратори, специални маски от плат и подобни защитни средства. Евакуацията е изключително болезнен процес. Ако сте получили заповед за евакуация от местните власти, то трябва да внимавате, защото някои заповеди се издават преждевременно, а някои твърде късно, но не винаги е така. Например, евакуацията на Припет е била логистичен подвиг. Не е известно кога е взето решение за извеждане на хората, но е имало малко повече от ден за организиране и пренаселване на 48 000 жители. Това е неразбираемо. Ако се замислите, ядрената авария е едновременно рядка и потенциална катастрофа. Правителството понякога може да направи грешна оценка на това, което се случва, или да намали мащаба по медиите, за да избегне масовата паника сред хората. Отговорността пада изцяло на вас и вие решавате дали да останете или да изчакате да отмине опасността на сигурно място. Първото нещо, което трябва да направите, след като напуснете скривалището, е да определите местоположението и откъде идва взривната вълна. След това с цялата възможна скорост да се отдалечите в другата посока. Не вървете посока вятъра. Първите няколко дни след експлозията, прахът, разпространяван от вятъра, ще представлява опасност за хората.
тъй като по това време се разпадат първичната и вторичната структура. Така че ако попадне в дихателните или храносмилателните органи, това ще има фатални последици. Радиацията може да проникне в жизненоважни органи. Веднага помислете за защита на дихателните пътища. Ако нямате респиратор, то тогава покрийте устата и носа си с кърпа. И никога не дишайте от устата си. Не може да ядете определен вид храна. Също така не може да пиете вода от извори, които идват от мястото на взрива. Като цяло, колкото по-бързо избягате, толкова повече шансове ще имате да оцелеете. И е желателно да се избягват низините. И последно, но не е по значение, ако вали, скрийте се където е възможно. Важното е да не се намокрите, тъй като това може да е дъжд от радиация.